И здравейте хора, днес ще играем Ultimate Custom Night, както сте видяли от заглавието на самото видео. Така. Мисля... Окей. Мъгълбер са такова на мечките. Добре. И сега... Какво ще кажа? Как ще видя заглавието, днес ще играм Ultimate Custom Night. И мисля да играя на Springtraps ли? Що го е пъпета тук? Nightmares. Има ги всеки опции, никога не съм ги влизал. Така ще го играя да си дигам. Така. Сега ще дигна Springtrap на максимален левел. А не мангото на един. Сега ще дигам Phantom Freddy на максималност. Само да видя да мога ли да ще го дигна. Дигам го. Така, 20 левел. Сега трябва да дигна още кой. Айде Golden Freddy ще дигнем. Той е Афтън. Афтън, да, него няма го дигам. Ще дигна Уентен Бони и Уентен Чика. Никой няма да дигам от той аниматрониците и нека да започваме. И Мангъл е само левел 1. Това е като да играеш Five Nights at Freddy's 1. Five Nights at Freddy's 3. С всичките фантоми през нощ първа. Сега, моля ти се, игра зареждай по-бързо, защото не знам след малко кой ще ми рипне, без да съм на 20 левел и е отвратително. Какво? Брато, играта не е заредила. Гледате ли? Чек. Добре, ще го изключа това. О, не! За двамата ход по една и съща вентилация. Това не е. Това дете го видях. Golden Freddy. Golden Freddy е доста гаден. Това е малко гадно, че Golden Freddy... не бе, кога бе? Чао, блоквам те. И Чика, и ти. Не! Майко, за... Try again, не мога. Малето. Цъкнах маската. Защо? Добре, на try again, ще пробвам отново. Сега. Само хора, едно ще ви кажа. Като тук се дигна малко хайдкора на тази игра, искам да сложа хайдкора си поне на такова. Поне на 900 и... Не, аз си сложих маската. Как ме уби? И как съм седела в играта само 21 минутки. Айде. Не как сме седели в играта само 20 няколко секунди. Чало. Фанахте, И са после и найтмеровете ги сложа, защото Фредбер е готин. Чекай да... Опа. Чакай да видим някой на врата ще ми дойде ли. Оп. Ресетнах го, нали? Да. Ресетна съм го. Чао, Phantom Freddy. Go Music Box. Това какво е? Ой! Омага, кога с такова ти бе? 3, 2, 1.
Да, Golden Freddy всеки път така прави. Чакайте, така мога да съм с маската и кога Уилям се появи, даже мога и фенерчето да пускам. О, мангото! Не! Видях мангото. Да, разбрах, че съм гейм овър, стига си светкало като... Да не казвам какво. Бо, какво става, бе? Аз тъкам маската, бе. Леле. Давай, излазай ти по-бърже. Давай, Голден. Маска, браво. Си послушен. 3, 2, 1... О, мага, Бони! О, мага! Мали страх ме трепера. Ео! Гледайте! Чакайте, ми се появи първо Голден Фреди. Гледайте. Чакайте. Хоп. Уилям! Не! Ах ти, чика, грозна, нещастна! Как можа? Гледай как го блокира. 3, 2, 1. Аз съм дет. Не моли да я смажа! Аз лесно ще й прережа тялото, ама айде де. Не, аз ще умра, човек. Гледа, седи ме гледа. Братле, махни се, аз съм Фреди. Глед. Сега ще седиш там и няма да му... Бро! Стига, бе! Света! Аз Света Фредито. Какво става с тази игра, бе, човек? Защо ме уби? Ти буквално не можеш да излезеш оттам, Ай, кажи ми как може да си толкова противна чика. Как така може да седнеш там на вентилацията? То трябваше да ме убие Спрингтрап. Ама не бе, той Спрингтрап не ме умръдне. Окей, сега ще пробвам една друга. Return to Menu. Гледай сега. Ще играя на специалните найтове, които са примерно Bears Attack, Nightmares Attack, Ladies Night. Така да го каме. Ето, Ladies Night 1. Всичките. Какво? Happy Frog е момиче. What? Мислех, че е момче. Значи чика, той чика. Тос, не знам какъв е. Тос с синята шапка. Уентен чика. Nightmare чика. Circus Baby, Балора. Happy Frog. Как... Беше името на... Това е Funtime чика. Това е... Scrap Baby, а това е... Не знам какво е името. Има и Ladies Night 3, които са на 10. И Funtime Fox има момиче. What the... Да, и Манго. Има и Nightmare Манго. Bears Attack. Чакайте, искам... Ето с 5 коинта на Макс да го дигна. Чакайте, искам да видя само едно нещо. Дали ще ми е сега в офиса. Защото няма да има други, които да ме атакуват. Само той ще е единствения. Да, брат, ето го. Да събирам 5 коинта. Не ми казвай, please deposit 5 coins. Няма да ти давам абсолютно никакви пари.
А, тук Please е deposit пълно, бе! 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins. Мукни! Братле, дразниш ме. Има и някаква се заврела, те там не мога да я взема. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Дразниш ме! Please thank you for depositing 5 coins. Бързо трябва да събирам. Събирам коинтове. Отвратителен е. Не! Не взех стотинката. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Nati, Thank bе, you Nati, for мукни. depositing 5 coins. Мукни, добре. Как? Може си толкова гаден, Фреди? Ти си ужасен, Фреди. Просто това го разбери. Вратителен си. Чекайте да си пуснем това. Да си пуснем вентилаторчето, че... Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit Please 5 deposit coins. 5 coins. Добре, млъкни, ето Please ти. thank you for depositing 5 coins. Ома! Фреди, ужасен си, как може да ми Please deposit 5 coins. Please deposit 5 Брат, ти на coins. всеки 10 секунди ли ще ми Please искаш 5 thank коинта, бе, you for запри! depositing 5 coins. Глед, и аз съм вече на 11. Знаеш какво? Просто ще ти давам 5 коинта, докато не стане време 6 AM да просто да се чуе дин дин. Фана ме някакъв пъпет. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Дет съм. Please deposit 5 coins. Как ти мога да дадем 5 коинта, бе? Please deposit 5 coins. Чуйте го, чуйте го. Please deposit 5 coins. Това стара музика, бе, бро. Please deposit 5 coins. Не, няма. Please deposit 5 coins. Не, няма. Please deposit 5 coins. Не, няма. Please deposit. Please deposit. Please deposit. О, мога! Окей, хора. Просто тук малко се полигавих, извиняйте. Но следващото видео ще бъда сериозен. И ако ви е харесал този клип, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Чао!